Здравейте всички, аз съм Виктор Котев. Днес ще видим кой е по-добър, iPhone 6s или iPhone 1. Така, да видим кой е по-добър. iPhone 6s с 6,5 мм и iPhone 1 с 11. Така, да видим кой по-бързо ще се включи. Когато се включи, ще забавя кадъра, за да видим по-ясно кой е по-добър. Така, да видим, известно време се изчаква. Както виждате, iPhone 1 си остава същия цвят, докато iPhone 6 е само побелява още повече. Така, и сега ви трябва да се включат. Дами и господа, iPhone 1 е по-бърз. И аз не го очаквах. Така, сега да видим кой по-бързо отваря приложение. Отваряме Safari. Synaptic BG заради стопки по-бързо. Нищо. В Safari ще пишем Google. Така да видим кой по-бързо ще зареди. Търси. И търсене. Да видим кой е по-бърз. iPhone 6 заради по-бързо. Въпреки всичко, сега имаме втори тест. Пишем произволна дума и чупваме търси и go. Старт. Така да видим кой зарежда по-бързо. И iPhone 6s, разбира се, както виждате, iPhone 1 на 2 пъти зарежда. iPhone 6 даже показва опция за превеждане на езика. Но нищо, както виждаме, всеки има плюсове и минуси. След iPhone е на линк, да видим кой зарежда по-бързо. Невероятно! iPhone 1 беше почти на косъм да спечели, но въпреки всичко iPhone 6s го надмина. Така, излизане. iPhone 6s реагира по-бързо, може би и копчето. И сега, изключването също ще бъде на забавен кадър. 3, 2, 1, изключвам. Както видяхте, iPhone 1 реагира по-бързо и аз не го очаквам. Така, сега да пробваме камерата. Първо с iPhone 6s снимаме. И сега ще пробваме с iPhone 1. Той отваря доста по-бавно камерата. Зарежда, както виждате. И сега и той прави въпросната снимка. Така. И тяно, и фокус, снимка. Както виждате, снимките се получиха различни. iPhone 6s прави снимката малко по-фокусирана и по-цветна и по-избелява, докато iPhone 1 я прави по-замъглена и по-размазана. Както виждате, също и iPhone 1 е значително по-малък от iPhone 6s. Интересно е. Това са двата, iPhone 6s розово злато и iPhone 1. Така. И сега една малка магийка. 3, 2, 1. Бум! Не забравяйте да се абонирате. Довиждане!